Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. В началото – акцентите. Думът за стари хора Гергана край Варна и думът за възрастни с физически увреждания се обединяват в комплекс за социални услуги за възрастни хора, решиха общински съветници. Изложба в регионалната библиотека Пенчо Славейков връща към коледна Варна далече през годините. Ледена парзалка на входа на морската градина привлича малки и големи. Днес студентският празник навършва 100 години. През 1916 година датата му се измества и вместо на 25 ноември започва да се отбелязва на 8 декември. Как ще празнуват днес варненските студенти и какво ги задържа в България? Наш екип беше в студентските общежития в града. Вижте! През 1902 година студентите у нас започват да честват патронния празник на Софийския университет, първоначално на 25 ноември, деня на Свети Климент Охридски. 14 години по-късно българската администрация преминава към григорианския календар, датата на празника се измества с 13 дни напред и се чества на 8 декември. Къде и как ще празнуват студентите във Варна? Потърсихме отговор в студентските общежития. Ще се върнем на домашно групата. Предпочитаме, защото начин всякъде ще е твърде пълно. Тази вечер ще празнуваш ли как? Тази вечер ще бъде по-скромна компанията, тъй като съм на работа до известно време. След това може би ще съберем скромно за известно време и ще отложим празника леко за следващите дни. Смятам да отим някъде на механа, после на дискотека. Прилично. Застаналите пред камерата ни студенти виждат бъдещето си у нас. Знаят, че е трудно, но не обичат лесния път. Основно развити България. Няма интерес за момента извън страната да се случва нещо. Първо мислим да пробваме тук. Дори по-трудно би трябвало да се случат нещата. Аз ми харесвам България, искам да развивам нашата економика, нашия пазар, защото да си давам таланта на някой друг в някоя друга държава, като мога да развивам нашата си економика. Вярно, нали, на положението на държавата не е много добре, но смятам, че ще се опреса с някоя друга година. След 1944 година празникът на студентите е заменен с друга дата, но след малко повече от 20 години отново е възстановен на 8 декември. И така до днес, когато отново бивши, настоящи и бъдещи студенти празнуват може би не толкова конкретната дата, колкото спомена за младостта. Очакването, че студентството ще формира идеали и ще създаде мотивация за промяна. Жажда да се развиваме ще ни направи по-силни и устойчиви в сблъсъка с предизвикателствата. Ще ни научи на респект към живота. И ще създаде приятелства, такива, които остават завинаги. Честит празник, скъпи студенти, с пожелание да сте мъдри, критични и смели. Да отпивате от живота и да движите света напред. Честит празник още веднъж. Засилено полицейско присъствие ще има през цялото денонощие във Варна. Поводът е днешният студентски празник. Полицейски екипи ще извършват засилени проверки за употреба на алкохол в районите на заведенията, както и по основните пътни артерии, водещи към курортните комплекси. Пътуванията по време на празници често са свързани с рискове от произшествия, предупреждават от полицията във Варна по повод днешния празник на студентите. Основните рискови фактори са липса на достатъчен шофьорски опит на водача, превишена или несъобразена с пътните условия скорост, отнемане на предимство и управление на автомобили от неправоспособни или употребили алкохол водачи. Еуфорията в автомобила също води до безкритичност и опасна агресивност. Високите децибели на музиката в купето са допълнителен рисков фактор, коментират още органите на реда. През цялото денонощие ще бъде засилено полицейското присъствие. Ще се извършват засилени проверки за употреба на алкохол в районите на заведенията във Варна, както и по основните пътни артерии към курортните комплекси. Думът за стари хора Гергана край Варна и думът за възрастни с физически увреждания, който се намира на същия адрес, се обединяват в комплекс за социални услуги за възрастни хора Гергана. Това стана ясно на заседание на социалната комисия към местния парламент. Еднократни помощи за задоволяване на инцидентно възникнали жизнени, образователни и комунално-битови потребности да бъдат отпуснати на 146 души. Решението е на Комисията по социални дейности към местния парламент. Сумата за помощите възлиза общо на 56 800 лева.
Домът за стари хора Гергана и домът за възрастни с физически увреждания, който се намира на същия адрес, се обединяват в комплекс за социални услуги за възрастни хора Гергана. Една административна мярка, която ще позволи да можем в случая да организираме по-добре дейността с един ръководител, с отговорност към всички дейности, които предлага и дома за възрастни хора, и дома за хора с увреждане, възрастни хора с увреждане. Няма смисъл от такива две структури да съществуват под две различни наименувания, с два щата, а да бъдат обединени. Това дава една много по-добра възможност за управленски решения. Двете социални услуги минават под една шапка и с единен щат, поясни заместник кметът Коста Базитов. Числеността на персонала се запазва като цяло. Министерският съвет отпусна персонални пенсии на 4 деца от Варна в тежко положение. Това стана ясно от писмо на правителствения пресекретариат до Общинския съвет в града и до Постоянната комисия по социални дейности и жилищна политика, в която молбите постъпват най-напред за разглеждане. На своето заседание комисията разгледа и одобри още едно искане за персонална пенсия на малко дете, чието баща е починал малко преди то да се роди. Молбата ще бъде изпратена до Министерския съвет. Зачестяват жалбите към Комисията за защита на потребителите покрай коледните и новогодишните празници. Това съобщи в сутрешния блок на телевизия Черноморе директорът на комисията във Варна Илиан Станоев. Хората най-често се оплакват от нелоялни търговски практики. Всяка година след коледните и новогодишни празници в Комисията за защита на потребителите във Варна постъпват десетки жалби. Те са свързани най-вече с онлайн пазаруването. Много често потребителите са поръчали един продукт, а след разопаковане се оказва съвсем друг или не с желаното качество. В закона има едно, така мога да кажа, мнение в обществото, че идват потребители и казват: ние сме чували, че в 7-дневен срок имаме право да върнем покупката. Първо, това е мит, защото в закона никъде не е казано, че търговецът е задължен да върне парите, ако му бъде върната стоката, дори и тя да не е употребявана. Търговецът е задължен да носи гаранционна отговорност. А именно, ако има фабричен дефект самата стока, той има няколко способа, по който да удовлетвори потребителя. Всъщност не 7, а 14 дневен е срокът, в който можем да върнем покупката. Това обаче се отнася само ако пазаруваме онлайн. Когато купуваме продукт директно от магазина, ние нямаме право на тази опция, освен ако търговеца изрично е написал, че стоката може да се върне в определен срок. Моят съвет към потребителите е това нещо да бъде вписано някъде от търговеца. Поемайки този ангажимент, всъщност, това се нарича добра търговска практика. Ако той в последствие не го изпълни, тогава вече имаме нелоялна търговска практика и имаме нарушение на закон. Комисията за защита на потребителите и Държавната агенция за метрологичен и технически контрол вече са започнали съвместни проверки в търговските обекти във Варна. Следи се дали обявените намаления за празниците са реални, каза още Илиан Станоев. Медицинският университет във Варна разработва стратегически проект, който ще промени изцяло облика на здравеопазването в Североизточна България. Това съобщи ректорът професор Красимир Иванов. Предвижда се изграждането на център за върхови постижения в университета. Медицинският университет във Варна кандидатства по оперативна програма за изграждане на център за върхови постижения в университета. Ако спечели проекта, висшето учебно заведение ще получи финансова помощ от 70 милиона евро. С парите ще бъде изграден модерен център, какъвто за сега няма в България. Това ще бъде център за транслационна и персонализирана медицина, който ще е с два подпроекта. Единият е свързан с изграждането на модерна лаборатория по нуклеарна медицина. Ще бъде закупен и нов 5D ядрено-магнитен резонанс, какъвто у нас няма. Областта на трансфлационната и персонализираната медицина, това ще бъде доразвиване на медицинската генетика по всички структури на университета с секвенатори, които ще позволяват да се декодира човешкия геном, за да може да се прави диагностика на редките болести с лаборатории за качествен анализ, лекарствено мониториране, което ще позволи действително да се извършва персонализирана медицина и да се лекува конкретния човек и неговото заболяване.
Проектът включва и изграждане на роботизирана система за микробиология и вирусология. Двама военнослужащи са задържани за притежание на наркотици, съобщиха от полицията във Варна. Единият е арестуван след подаден сигнал. При акцията е задържан 36-годишен мъж, у когото са открити пакетчета с дрога, марихуана и амфетамини. При обиска в дома му са намерени още наркотици и три везни. Вторият военнослужащ е бил арестуван при полицейска проверка на автомобил. 35-годишният мъж е задържан заедно с спътницата му. При претърсването му са намерени 5 пакетчета кокаин. В дома на спътницата му е открит още наркотик. Военните са задържани за 24 часа. По двата случая са образувани досъдебни производства от военна полиция Варна. Двойно по-високи глоби гласуваха окончателно депутатите с приемането на промените в закона за движение по пътищата на второ четене. Така, при шофиране с 130 км в час в града, при разрешени 50 км, глобата ще стигне 1000 лева. Скачат двойно глобите за нарушителите на пътя. За превишаване на скоростта с над 50 км в час глобата ще стане 1000 лева. 700 лева ще е за нарушение в населените места и 600 извън тях. За всяко следващо превишаване с 5 км, глобата се увеличава с 50 лева. На шофьорите без книжка ще се отнема регистрацията на автомобила. Табелите ще се свалят на място, а малкият талон ще бъде отнеман за период от половин до една година за сметка на собственика на автомобила. По данни на Транспортната комисия в парламента, за седмица КАТ хващат над 600 шофьори без книжка. Отнемане на регистрацията ще се прилага и за шофиране след употреба на наркотици, опойващи вещества или алкохол с над 0,5 промила в кръвта. Междувременно вече е ясно как ще изглеждат винетките за следващата година. От пътната агенция припомнят, че цената на стикера остава 97 лева. Месечната е 30 лева, а седмичната 15. Очаква се за тежкотоварните автомобили винетките да бъдат заменени с тол такси, т.е. да се плаща за изминато разстояние, а не за време. От до година започва български вариант на дуалното обучение. Това заяви министърът на образованието в оставка Меглена Кунева. По думите и през следващата година ще се даде тласък на професионалното обучение. От началото на новата година започва български вариант на дуално обучение, което е заимствано от европейски образец. Това обяви вицепремиерът и просветен министър в оставка Меглена Кунева. Средствата ще бъдат осигурени по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» с финансиране между 100 и 200 хиляди лева. Три дни в седмицата учениците ще работят срещу заплащане, а в два дни ще учат. Така ще се даде тласък на професионалното обучение. За последен път ще има прием след 7 и 8 клас и бизнесът трябва да осъзнае, че няма как да получи напълно готови кадри от училищата, а трябва да участва дейно в процесите на придобиване на професионални умения у подрастващите и да се умее да ги задържи в България. Европейските директиви на Натура 2000 са спасени. Европейската комисия единодушно реши да не преразглежда европейските природозащитни закони, директивите за птиците и местообитанията им. До това се стигна след кампания на над 200 природозащитни неправителствени организации, продължила почти две години. Европейската комисия потвърди, че двете основни директиви за защита на природата на Европейския съюз, директивата за птиците и директивата за местообитанията, ще бъдат запазени непроменени. Най-значимите инструменти на Европа за опазване на природата бяха застрашени от промяна през последните две години, което създаде несигурност за тяхното бъдеще. Успехът стана възможен с проведената в цяла Европа кампания «Природата в опасност», в която се включиха и 10 000 българи. Двете директиви са инструментът на Европейския съюз за опазване на природата на Стария континент. Те защитават повече от 1000 застрашени от изчезване видове и почти 1 милион квадратни километра природни местообитания в Европа, основно посредством екологичната мрежа Натура 2000. България е сред най-заинтересованите страни от доброто функциониране на мрежата. Тя е на трето място в Европа по процент от територията, попадаща под закрилата на Натура 2000. Към новините от света, италианският президент Серджо Матарела започва консултации за намиране на изход от политическата криза в Италия, започнала официално с оставката на премиера Матео Ренци след неуспеха на референдума за конституционни реформи в неделя. Държавният глава ще се срещне с председателите на Сената и Камарата на депутатите, както и с бившия президент Джорджо Наполитано. Още новини от света в следващата хроника.
Сирийската армия е освободила 15 квартала в източно Алепо и вече контролира общо 50 квартала, обхващащи 70% от територията на източната част на града. Само през днешния ден от оставащите под контрола на бунтовниците райони са излезли 1200 мирни жители. Руският център за помирение предоставя на всички тези хора топла храна, дрехи и предмети от първа необходимост. Генералният секретар на НАТО Йенс Солтенберг призова за удължаването на икономическите санкции срещу Русия, въведени от Европейския съюз, покрай събитията в Украина и отцепването на Крим. Държавите от пакта не признават и няма да признават незаконно присъединяване на Крим към Русия, посочи той. Обстановката със сигурността в Украина остава сериозна. В последния месец има масови, продължаващи и всекидневни нарушения на примирието, добави Солтенберг. Долната камера на британския парламент подкрепи с голямо мнозинство плана на кабинета на Тереза Мей за започване на преговори за излизането на Обединеното кралство от Европейския съюз до края на март. Камерата на общините прие и резолюция, с която призовава правителството подробно да разясни плана на Брекзит, преди фактически да задейства член 50 от Лисабонския договор, с което официално да започне процеса по излизането на страната от Европейския съюз. Отново у нас изложба разкрива интересни моменти от коледните и новогодишни празници във Варна преди много години. Тя е подредена в фоайето на регионалната библиотека Пенчо Славейков и е дело на няколко културни институции в града. Интересна изложба беше открита в фоайето на регионалната библиотека Пенчо Славейков. Тя е с наслов «В коледна Варна през годините». Изложбата е съвместна с Градската художествена галерия, музеите на Възраждането на Варна, за най-нова история на Варна и Етнографския музей. Експонатите описват как хората във Варна и региона са отбелязвали коледните и новогодишните празници. Тук може да се види костюм от 19 век, дамски градски костюм от началото на 20 век, коледарски калпаци от Суворово и Дюлино, сурвачки, погачи, коледарски краваи. Дървено столче от ваяци. Изложени са коледни картички, играчки за елхата, оригинален ръкопис на недатирано евангелие, което разказва за раждането на Христос. Може да се видят още икони, пожелания на Пенчо Славейков за нова година, коледна кореспонденция на първата учителка във Варна Стефания Мирска. В експозицията има и новогодишен куверт от 1958 година. За съвместната изложба регионалната библиотека е подбрала различни книги, сред които Житената питка, Лешник от рушачката, Малката кибритопродавачка, Коледни песни, Бяла приказка. Всяка от шесте културни институции е поставила в своята витрина пожеланието си за новата година. В навечерието на Рождество Христово община Варна организира за втора поредна година коледния фолклорен празник Дряновица. Той ще се проведе на 11 декември неделя от 17 часа в Двореца на културата и спорта. Входът е свободен. В програмата ще участват танцови ансамбли, представители на училища с изучаване на български танци, самодейни групи от читалищата. Талантливите изпълнители ще представят български народни хора и обичаи, характерни за настъпващите коледни празници. А до 15 януари ще стои на входа на Морската градина във Варна атрактивната ледена парзалка. Абсолютно безплатно варненци и гости на града имат възможност да изпробват уменията си върху леда. От 6 декември по идея на община Варна на входа на Морската градина абсолютно безплатно варненци и гости на града могат да се парзалят по специално поставена ледена парзалка. Специализиран персонал осигурява обслужването и озвучаването, както и оказването на първа помощ. Основно са малки, има и големи желаещи. Работното време е от 10.30 до 7.30, с почивка от 2 до 3. Регламентът за ползване на атракциона е указан на информационни табели. Няма ограничения в броя на сесиите за пързалене. Кънките се получават срещу предоставане на депозит от 5 лева, който се възстановява след връщането им. Полицейски патрули контролират спазването на обществения ред. Предвидено е и оказване на първа помощ при необходимост. Интересът към пързалката е голям и на ден уменията си върху леда изпробват между 30 и 40 души. Пързалката ще краси входа на Морската градина до 15 януари. Утро в нашия град на 9 декември. Малките Алекс и Емо се нуждаят от нашата помощ. Как клубът по народни танци и фолклорно веселие и административният съд във Варна се включват в инициативите за набиране на средства за двете болни деца от Варна, ще разберете в 7 часа и 40 минути.
Осло, от фьордите до плажа и карането на сърф. Повече за столицата на Норвегия ще научите в рубриката «Крайбрежни градове по света». Какви са най-належащите нужди на СУПЕЦ Анастасия доктор Железкова и какви грижи са за местните гаврошовци полагат от местната власт в града, ще разберете след 8 часа от Таня Василева, началник на отдел социални услуги и проекти в община Варна. Какво представлява хипнозата и как се прилага, ще видите в рубриката «Съвети от психолога след 8.30». И не забравяйте, че екипът на телевизия Черномора очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. Следва прогнозата за времето и сервизната ни информация, а в 20 часа са спортните новини с водещ Красимир Николов.